Сега ще завършим с коментара на Ильян Василев, както обикновено, всеки петък. В много отношения Делян Пеевски изглежда необходимия е грешник, грамотводът на модела, който управлява България. Мисля, че се загуща, а излезе, че опашка. Неговия квантов скок от собственик на автомобил Opel до милиардни активи под негов контрол го изстреля на начално място в елита за по-малко десетилетие, но в същото време му натрупа огромни негативи. Ключовата му роля в принудителния фалит на корпоративна търговска банка и пиратството на бизнеси му отредиха прекалено видимо място в съвременната българска политика. С малки изключения, международните наблюдатели продължават да засягат три въпроса с горещи бутони за България корупция, свобода на медиите и върховенство на законите и по трите теми Певски оглавява списка на отговорните. Въпреки изключителния си статут, корпулентният депутат няма голям шанс да си спечели място в елитната група на почетни политици, където влизат Ахмет Доган, Георги Паванов, Парванов и други генерали от задколисието. Самия премьер Борисов очаква да се присъедини към този ексклюзивен клуб, след като се пенсионира, но все още не е слязал успешно от сцената на държавните дела, а това не е никак сигурно, че ще го направи успешно. Бившия бодигар станал премьер все още трябва да се труди в изпълнителната власт да насочва публични средства и договори към малцината избрани, да участва в политически инженеринг, повишения и понижения и да очарова обществеността, за да охранява интересите на елитния клуб. Слънчевите дни за Пеевски може да са привършили. Откакто информацията за ролята му в КТБ и за грабежа на частния бизнес прекоси Атлантика, Борисов, Гешев и Доган усилено се опитват да го предпазят от санкции и съдебно преследване по американския закон РИКО. За тяхно съжаление обаче, събитията се развиват извън техен контрол. Делян Пеевски оглави американския санкционен списък за корумпирани български олигарси. Разбира се, потенциален списък. Въпреки отчаяните опити на българските власти, Американството Сиена Пеевски решително набъбна. Той се счита за българския еквивалент на Игор Коломойски, небезизвестния украински олигарх, чиято близост до президента Зеленски не му помогна особено. отдаващите остри думи на президента Байден към Русия и строгото предупреждение на сенаторите Менендес и към българското правителство изпращат послание. САЩ преминават към действия. Да, България е съюзник в НАТО и премиерът Борисов, поне докато е на поста си, ще бъде пощаден от ограничителни и ненаказателни мерки. И все пак нещата могат да се променят, особено ако той загуби официалната си позиция. Дипломацията на сделките на Тръмп позволи на българския министър-председател да изтъргува покупката на F-16 също снисхождение от американската администрация към търски поток, но не само, включително и по отношение на Пеевски. Корпулентният олигарх унизи Борисов публично, като демонстрира, че Бошков подкупва погрешния... погрешния човек. Братите пък Бобокови се оказаха с много силни връзки в САЩ и очевидно могат да търсят справедливост в съдебна система, която извън обсига на Пеевски. Министерството на финансите на САЩ и неговото звено Финсен внимателно наблюдават и разследват банкови хищници по целия свят и внезапно случили се милиардери, които често изпират бързите си пари и търсят данъчен рай. Публичното споменаване от държавния секретар на името на украински олигархи, бив държавен служител Коломойски, касае злоупотреба с влияние, с заеманите от него публични длъжности и присвояване на средства за лични облаги в миналото и в момента. А това, забележете, е матрица на обвинение, която идеално пасва на Пеевски. Последното изречение в публичното наименование на Коломойски от Антони Блинкен е много кръсноречиво. Държавният департамент ще продължи да използва своите пълномощия, за да потърси сметка на корумпирани фигури в този регион и в световен мащаб. Спешната разпродажба на активи, свързани с Пеевски, е сигнал и отчаян опит за киширане на трупаното и за страховка също потенциално замързяване на неговите активи. Резонансът от възможни санкции на Държавния департамент Делян Пеевски ще бъде огромен, както върху ДПС и ГЕРБ, така и върху главния прокурор. Именно такива страхове спешават Доган и Борисов да се дистанцират от токсичния олигарх, обаче без да го превръщат във враг, защото той знае много. Заместването на реалния Пеевски с него виртуален аватар от проксита пълномощници, вероятно е новата магическа формула, която да му позволи да изчезне от радара на обществено внимание и да управлява от анонимност, запазвайки богатството си. Повечето министри на Пеевски в правителство на ГЕРБ, олицетворяващи връзката Борисов-Пеевски, изплуваха под една или друга форма в хода на предизборната кампания. Въпреки отешителните думи и поетите обещания от Догани Борисов, със своя инстинкт Пеевски не може да не осъзнава, че го готвят да го жертват. Точно да го отрежат като опашка на гуща. Оказа се, че той не е главен, а обслужващ персонал. Както в между прочим Цветан Василев. Погнат ли го от Вашингтон, за него няма да има безопасен пристан в света? Въпросът е, дали Борисов няма да последва Пеевски. Гледайте предаването и в понеделник. Водеще Генка Шекерова. И би трябвало да кажем, че предаването навършва една година в понеделник. Има рожден ден. А гледайте нашите предавания в каналите в YouTube и Facebook. Довиждане!